Мустанки Entertainment Group и Coral Pictures представят Жан-Карло Симанкас, Карлос Камара, Марсело Сесан, Айлин Абат и Алваро Верси в телевизионния сериал от Венецуела «Богато момиче» по идея на Валентина Парага. Сценарии Соня Нобре де Мело, Хермана Понте и Рене Калканьо. Четвърти епизод. Слушай, ако до половин час не си вкъщи, снимката ти ще се появи по телевизията. Не, татко, не ме заплашвай. Тези номера не ми минават. Може да изчезна завинаги. Мили татко, виж, знам, че се безпокоиш за мен и че съм луда. Постъпих ужасно и сигурно ти се иска да ме убиеш. Но като се върна, ще ти обясня всичко и ти ще разбереш. Всичко ще ти обясня. А сега ми влез в положението. Трябват ми няколко дни. Наистина ми трябват, защото жизнено важно е. Моля те, татко. Моля те. Чуваш ли ме? Добре. Не знам защо ти търпя капризите. Но ме чуй внимателно. Давам ти 3 дни. Само 3. Иначе... Обичам те, татко. Обичам те. Сега кажи, че си звъняла на точно време. Така си е. Така е. Нима? И колко е часът? Време е да бъдем щастливи, Мануела. Затова се усмихни. Сега е моментът да бъдем щастливи. Чао! Напълно е откачила. Хубави вести? Да. Всъщност не знам. От нея може да се очаква всичко. Какво ти каза? Добре ли е? Очевидно. Тогава се успокой. Не е в опасност. Нали това те безпокоеше? Чудя се къде е. Защо се крие? Какво си е наумила? И защо и са тези 3 дни? Нищо не разбирам. Еуклидес, съжалявам, няма повече да ти губя времето. Благодаря ти. Моля те, Аурелио, нали сме приятели? Значи, да не показваме снимката й. Сега не, но ако до 3 дни... Само звънваш и тя ще се появи във всички новинарски емисии. Ако се наложи, ще я покажем и допълнително. Благодаря. Задължен съм ти. Харесва ли ви рибата? Хайде, яш. Съдържа фосфор. Много е полезна. Да. Прави като нас, красавице. Тук ядем с пръсти. Не се превземаме. Само с пръсти. Добре, че остави вилицата, защото иначе щях да ти я изтръгна от ръката. Телефона, тя ще вдигна. Ало? Ало? Да, аз съм. Атилано, най-после. Мислих, че си ни забравил. Атилано е. Пристига след 2-3 дена. Най-важното е, че Патриси е добре и че е жива и здрава. За това се държи така и прави каквото си иска. Как се държи, мамо? Като глезла ли? Ти се шегуваш, но си е така. Винаги си бил прекалено мек с Мария Патрисия.
Копелия, Фабиола не би се зарадвала на думите ти. Моето момиче не е глезла. Фабиола. Нея обаче я няма и ако зет ми даде карт-бланш, положението ще е друго. Наистина. Мечтай си, Лелео. Никой не може да промени Патрисия. Добре, че не се е случило нищо. Явно си има ангел-хранител. Амин. Ешенхел, толкова неприятности причиних. Как ще спиш в този неудобен хамак? Как да е неудобен? Това е истински индиански хамак. Широк е за двама, защото не се знае. Ако си призная, никой няма да ми повярва. За първи път в живота си не знам какво да кажа на жена. Нищо не ми идва на ум. Заради амнезията си, аз нямам за какво да говоря и не мога да водя нормален разговор. Но ти можеш. Защо не ми разкажеш за себе си? Искаш ли? Помни, че ти ме помоли да подхвана любимата си тема. Ангел Кустодио Могойон. Седни, защото ще трае дълго. Виждаш ли всичко това? Преди около 5 години, то беше просто задният ни двор. Навсякъде растяха мангови дървета. Баща ми беше шофьор и караше автобус. Но си увреди гръбнака и напусна работа. И тогава му казах: какво толкова? Хайде да започнем собствен бизнес. Така създадохме автосервиза. Аз престанах да ходя на училище и се записах в търговска школа. И ето го автосервиза ни. Разполагаме с лекар за ремонти и с цялата необходима техника. Имаме дори касов апарат. А аз се опитвам да получа диплома за механик. Какво ще кажеш? Страхотно. Убедена съм, че ще осъществиш всичките си мечти. Смяташ ли? Да. Щом ти си убедена, и аз съм убеден. Защото, знаеш ли, виждам ясно бъдещето си, като на кино. И си представям Ангел Кустодио Могойон, облечен в прекрасен костюм. Говори изискано като теб, живее в имение с басейн, с яхта, собственик на верига автосервизи и ще постигна всичко. Всичко това със собствените си ръце, красавице. И с ума си. И знаеш ли защо? Заради моето семейство. Заради родителите ми, братята ми, децата ми, жена ми. Заради бъдещата ми съпруга. Красавице. Правило номер 2. Трябва да има поне метър разстояние между гостенката и този болен младеж. Ти, момиче, ти си моя гостенка и за сега моя повереница. Така че не ми създавай главоболия. И не се приближавай до този млад мъж, който е изключително опасен. Хайде, стига, татко. Никакво стига. И тъй, отивай да си лягаш. Върви. И най-добре заключи вратата. Да, да, разбира се, господин Опидио. Но нищо не се е случило. Ние само разговаряхме. Добре, де. Лека нощ. Лека нощ. Много ви благодаря за добротата ви. Лека нощ, Ангел. Лека нощ, красавице. Сладки сънища. Извинете ме. Върви, върви. А ти, Ангел Кустодио Могойон, избери си болница, защото... Ей, Богу! Нищо няма да те спаси. За сега се отърва, красавице, но знам, че си готова.
Ами, готова. Май само аз съм готов. Само аз. Господин Ириарте, един джентълмен не бива да пристига в офиса на свой противник с автомобил без шофьор. Глупости! Автомобилът няма да ме закара в заседателната зала. И нека ти изясни нещо. Аз нямам противници, а само врагове. Но за мое щастие, те не оцеляват дълго. Тъстът ми скоро ще го разбере, уверявам те. Спри, Ангел Кустодио! Спри! За Бога, татко! За малко да получа сърдечен удар. Исках да видя дали не се нуждае от нещо. Само толкова! Не. Тя няма нужда от нищо. Аз обаче имам нужда да ти видя гърба. Направи ми тази услуга. Иди да поправиш някоя стара кола и престани да си играеш с мен на котка и мишка. Добре, татко, добре. Но и ти не дай да ме стряскаш така. Хайде, върви. Върви. Болницата не ти се е разминала. Не храни майко. Колко много хора? Смяташ ли, че имаш шанс? Не. Що ми ти се съмняваш? Този негативизъм ми пречи. По-добре си трай. Така няма да повлияеш на съдбата ми. Не се съмнявам в теб. Но тук е пълно с хора и конкурсът ще бъде доста оспорван. Оспорван за онези, които нямат талант, скъпа. А аз го имам в излишък. Бъди честна и ми кажи, не изпъквам ли сред всички останали? Посочи ми един човек, който да изглежда или да е по-добър от мен. Посочи ми да. Сесилия! Сесилия, на теб говоря. Момиче, къде зяпаш? Божичко! Открихме го. Мареро, открихме го. Влекача ли? Почти. Това е списък на всички собственици на влекачи в града. Поне, ще знаем откъде да започнем търсенето. Да. Мареро, откъде? Откъде да започнем търсенето? Кажи ми първите и последните две имена в списъка. Кой знае? Може да имаме късмет. Значи първите двама. Мануел Мендес и Адан Еспиноса. И последните? Педро Рондон и Елпидио Могойон. Кой ли е метнал Оскар, че това е музика? Къде ми е другата касета? Тук беше. Къде по дяволите е? Мануела, защо не можеш да разбереш чието? Знаеш, че мечтая за това. И няма да миряса, докато не си намери работа в телевизията. Не ми пука, че живея в измислен свят. Но няма да го насърчавам. За какво? Да се разочарова? Бесяваме, че е такъв фантазьор. Кой е фантазьор? Ако мога да попитам. И с какво толкова те влудява?
Виж, татко, съвсем честно му казах. Татко, не знам какво им става на клиентите. Фантазират, че трябва да работим безплатно. Млъкни, Влади, знаеш, че не умееш да се измислиш. Виж, татко, че отиде на някакво прослушване. Предателка. Не е предателка. Искам да чуя истината. Аз предупредих онзи лентяй. Не желая да се навърта около телевизиите. Само да го пипна. А вие, внимавайте, да не сте го предупредили, че и вие ще си изпатите. Тъй като нямахте почти никакви изисквания, избрах едно стихотворение. Не знам, обичате ли поезия? Мога ли да кажа и друго? Къде беше снощи? Снощи? Снощи ли? Да, да, снощи. В 8 часа. Какво прави? Ами, бях у дома. Прекрасно. И какво правеше? В 8. В 8 часа. А, в 8 ядох риба. Значи, си ял риба. И ти, рибоеде, искаш да интерпретираш велики театрални произведения. Няма да стане. Сцената е твърде голяма за теб. И главата ти е твърде голяма за теб. По-добре да яма риба, отколкото това, което ядеш ти. Какво се смеете? Мислите се за по-добри от мен, защото не съм облечен като вас. Затова ме смятате за никой. Искате ли да знаете кой съм аз? Аз съм Могойон. Истински Могойон. Могойон отгоре до долу. Потомък на хората, които са обработвали тази земя, докато все още е била плодородна. И затова нейното семе... Простете, господине. Дадох изблик на чувствата си. Често ли се случва това? Моля? Често ли даваш изблик на чувствата си? Ами... Върви там, рибоеде. Виждаш ли онази жена? Тя ще ти помогне да си попълниш молбата. Дай данните си. Добре дошъл. Приемаме те. Как може всичко да откаже? И мобифонът, и колата... Нямам ни резервна гума дори. Как може така да не ми върви? Ей, господине, на твое разположение съм. Имаш ли нужда от помощ? Кажи. Винаги съм казвала, тези, които разбиват сърца, трябва да мрат от сърдечен удар. Теб имам предвид, Хоакин Ириарте. Ти си разбил не едно женско сърце. Но сега едно съвсем младо момиче те е свалило на земята. Не злорадствам, не съм такъв човек. Но и не те съжалявам. Но признавам, че ми е много хубаво. Много. Сама ли си говорите, госпожо Маргарита? Не, мила моя. Прочетох нещо, което ме накара да мисля на глас. Представи си, момиче от висшето общество, много заможно, зарязало жениха си, за да се прочуе. Някоя си Патрисия Чегарай. Има една снимка, виж. Е, господине, искаш ли да ти помогна? Не изглежда добре, господине. Предницата ти отишла. Но не се безпокой. Имаме чудесен сервиз. Спецове сме по спирачките и правим всякакви ремонти. Брат ми може дори да ти пребойди са колата, ако искате. Господине! Дайте да се разберем. Престани с това, господине. Не съм чак толкова стар. Ясно? Съвсем, приятелю. Мога да ти викам и докторе или нещо друго. Нито приятелю, нито докторе, защото не съм завършил университет. Разбрали? Как да не си докторе? Завършил си университета на живота.
Човек, който кара такава кола и се облича толкова изискано, трябва да знае всичко за него. Дори ми се струва, че си завършил с отличен, нали? Кажи, де. Кажи, с отличен, нали? Ти подиграваш ли ми се? Ни най-малко, докторе. И аз искам да завърша това университет. Да видя как ще ми се отрази. И така, да почвам ли? Давай, давай. Веднага. Това момиче е лудо. Снима ли се как бяга? Да. Ще ти кажа нещо, мила. Не я познавам. Но щом се осмилила да откаже на такъв тип, сигурно имало защо. Този Хоакин Ириарте е мошенник. И то какъв? Познавате ли го? Не, не, дете мое, опазил ме Бог. Не познавам подобни типове. Жените и автомобилите си приличат, докторе. Има коли, дето сети иде да ги удариш. И жени, които обичат предаха. Има и по-непретенциозни коли. Малко бензин и масло и карай. Също като някои жени. Кино, целувки, 2-3 мили думи и готово. Но коли като твоята трябва да се пипат с ръкавици. А пред други жени, не просто смъртни, а богини, трябва да разтелеш червен килим, да ги поставиш на трон и да ги увенчаеш с корона. Да, с корона. Ти май си открил своята богиня. Да, докторе. Още не съм откъснал плода, но и това ще стане. А ти? Не ми казвай, че мъж, който кара такава кола и е облечен така, не е срещнал поне няколко богини. Да, срещнал съм. Но ме чуй добре, младежо. Никога не казвай на една богиня, че властта е в нейни ръце. Защото ти си владетелят. Разбираш ли? Дори да го наложиш със сила. И дори богиня няма право да ти се надсмива. Ясно ли ти? Горката. Не, горката жена. Не бих искал да съм на мястото на богиня, дръзнала да ти се насмее. Сигурно е доста нещастна. Няма представа колко. Няма представа. Имаш ли друг телефон за контакти? О, Боже, нямам друг телефон. Но винаги можеш да ме намериш на този, който ти дадох. Обади се по всяко време. Слушай, млади момко, отдавна върша това. Постарай се да си спечелиш обожатели. Иначе ти предричам съвсем кратък живот на сцената. Не и аз. Аз не бих ти предрекла такова нещо. Ти имаш голямо бъдеще. Отдалеч се вижда, че си роден актьор. Следващия. Твой рете. Ела. Аз ли? Да, ела. Чакайте аз. Спокойно, спокойно. Но аз? Отпусни се. Тя е следващата. Ако бяха затегнали добре това реле, колата щеше още да си върви. Но какво е станало? Не са го затегнали, моторът е прегрял и ето резултата. Не, братко. Излъгала те, за да не правиш отстъпка. О, Влади, да знаеш какво ми се случи. Върнах я на продавача за безплатен ремонт. Излязох оттам и бум! Моторът отказа. Друг път. Добре, драги ми Уотсън. Тази гъска не му е слагала масло и затова е прегрял. Не се карайте, особено заради кола. Защо смяташ, че се караме? Ние така си говорим, нали? Кажи на тая натрапница. Мануела. Така се говори с мъже, но не и с дами. Какво те води насам, красавице? Искам да науча нещо за двигателите. Нямам представа как е устроен автомобилът. Моля, питай ме каквото искаш. Аз си мислех, че жени като теб не говорят. Е, бях ги виждал само по списанията. Но във всяка дума, изречена от теб, блестят звезди. Като в прекрасна нощ. Какъв поет? Сам ли го съчини?
Като имам такова вдъхновение пред себе си, бих измислил какво ли не, за да ти направя впечатление. Станала е грешка. Не съм тук. Но аз те виждам. Да не си привидение. Кажи. Тоест, тук съм, но не за прослушването. Дойдох с братовчетка си, но аз не... Толкова ми е неудобно. Много се притеснявам. До сега не се бях качвала на сцена. Стой там! Продължавай. Какво да продължавам? Говори, момиче. Или си тъпа, малумна, глуха. Довърши глупавата история, която започна. О, Боже! Толкова съм объркана и смутена. Добре, господине. Ще ви обясня. Неотдавна сестра ми избяга от венчавката си, защото не обичаше годеника си. Затова всички вкъщи са се побъркали. Не, че иначе са много нормални. Казах на братовчетка си да не идваме. Нали, Афродита, казах ти? Афродита ли? За богинята ли говориш? Откъде си взела този монолог? Не, Афродита е братовчетка ми. Говоря за Патрисия. За сестра ми. Тя не е сива като мен. Не чак сива. Да речем, седефено сивкава. Не, не е като мен. Седефено сивкава? А сестра ти какъв цвят е? Пати ли? Патрисия е розова. Розова или лава? А Афродита е бледозелена и оранжева. Сигурно ме смятате за луда, но аз от малка си мисля, че хората си имат цвят, който ги характеризира. Ами аз? Аз какъв цвят съм? Много е тъмно. Не ви виждам добре. Но гласът ви е като червено вино. Добре изглеждаш, Хоакин Ириарте, но каква полза от толкова пари? И теб се те зарязали като младоженец от беден квартал. Не си успял да опиташ от меда. И това естествено ти разбива сърцето. О, Боже! Докарай утре две такива у нас. Страхотно е! Харесва ли ти? Дали ми харесва? Докторе, сякаш сънувам. Някой ден може да е твоя. Вземи. Благодаря, господине. Затова обичам преуспелите хора. Те не се пазарят. Не ме мисли за идиот. Знам, че надоцената. Обаче си заслужаваш парите, защото си добър търговец. Ето. Провървя ти. Обикновено не го правя, но ти ми допадаш. Ако ти потрябва нова работа, обади ми се. Благодаря, докторе, но баща ми се нуждае от мен. Сервизът също. А, чакай! И аз имам визитка. На твое разположение сме, ако ти се случи още нещо. Умеем да се грижим за хубави коли и богини. Удоволствието беше за мен. Довиждане. Приятно, момче. Струва ми се, че го познавам. Къде ли може да съм го виждал? Къде? Thank you.
Любовта на живота ти. Да. Пак ли започваш? Не, ти започна да плачеш, когато се сети за проклетия Хоакин Ириарте. Престани, Могойон, престани. Не съм си припомнила кошмара, просто си четях вестника, както всяка сутрин и попаднах на това. Виж! Виж го добре! Виж го! Хвърли един поглед. Виж какво пише. Булката го зарязала пред ултара. И ти го съжаляваш, така ли? Кажи да е! Не, не е вярно. Грешиш, Могойон. Грешиш. Ти събра парчетата на сърцето, което беше разбил той. И се справи доста добре. Грешиш, Могойон. Наистина ли? Не знам защо не ми вярваш. Не знам. Не знам защо. Бясна си, нали? Защо да съм бясна? Познавам те по-добре, отколкото предполагаш. И аз те познавам. Заговориш ли с този тон, значи си повече от бясна. Хайде, прости ми. Ела тук. Не, остави ме. Махни се, не ми прави мили очи, остави ме, намира. Скъпа. Имам си работа. Прости ми. Няма. За Бога, стой мирна. Искам да те обсипя с целувки, цялата. Влади, благодаря ти, че ми позволи да ти помогна. А, не, аз трябва да ти благодаря за помощта. Не, говори сериозно. Чувствам се неловко, като стоя без работа. Вие сте толкова трудолюбиви. Всички. Не, чакай малко. Виж, всеки си има своя жребий. Господ знае какво върши. Изпратил те е на този свят такава, каквато си. Хубава, прекрасна, нежна. За да доставяш удоволствие на хората, които те гледат. Като цветето. Теб трябва да те гледат. И да вдъхват твоето ухание. Колко поетично. Благодаря, Влади. Колко поетично, Влади. Какво ти е, приятелю? Да не си станал градинар. Мястото ти е при колите. Ангел, не бъди груб. Той знае за какво говоря. Отвари се очите да не минеш на червено и да влезеш в чуж двор. Кой ти е казал, че този двор си има стопанин? Приятели, още веднъж добре дошли. Тук присъстват представители на всички агенции и акционери за това да открием управителния съвет. Значи започвате без мен, драги ми съдружнико. Извинявам се на тези от вас, които не ме познават. Казвам се Хоакин Ириарте и притежавам 48% от акциите на фирмата. Ето защо съвещанието не може и не трябва да започне без мен. Братовчетки, ти почти не пиеш или отпиваш така, сякаш е горчиво. Отчаяна съм. Животът ми е низ от нещастия и трагедии. Преувеличаваш. Нали те взеха? Избраха и теб. Голяма работа. Днес заслужавам да се напия. Избраха ме да играя майката на главния герой. Сеньора Монтеки. Аз, Афродита Болонис. Единствената Жулиета, родена в тази страна. Не съм виновна, Афродита. Не съм. Това е лошото. Ти не направи нищо, за да те изберат. Просто каза ах и получи ролята. Най-голямата роля в театъра. Жулиета Капулети. Аз? Кой ще играя? Сеньора Монтеки. Погледни ме. Виждаш ли ме? Като майка на онзи прекрасен мъж.
Представяш ли си да му викам сине? Когато по-скоро бих го нарекла... Бих го нарекла... Красавецо. Здравейте, хубавици. Какво ще кажете? Значи ти ще ми бъдеш майка. Каква млада майчица. Забавно, нали? Какво толкова? Какво толкова? Кажи, де, кажи. Всичко ли искаш да разбиеш? Какво ти е? Ако съм те засегнал с нещо, нека да го изясним. Ядоси се, защото говорех с момичето, така ли? Говореше ли? Не се прави на идиот. Това не беше говорене. Засипваше я с цветя и с звезди. Сваляше я, за да ти падне в ръцете. Нали те познавам? И какво от това? Само ти ли можеш да я сваляш? Какво ти става? До сега сме делили всичко по-братски. Жената си е жена. Ако има и за двама ни, още по-добре. Не, този път не е така. Ясно ли е? Не и този път. Още веднъж ви моля да ме подкрепите, за да може фирмата Echegaray да триумфира в най-близко бъдеще. Драги ми съдружнико, за какво най-близко бъдеще говорите? За година, две, може би, три години? Колкото е нужно, за да получим съответните кредити и да ги вложим за разширяване на производството. За Бога, съдружнико. Това може да отнеме дни, месеци, години. Аз искам факти и дати. Кредитът и инжектирането на капитали са факт. Не се поддавай на провокациите му. Господа управители и акционери, ако това, което твърди господин Echegaray, е вярно, тогава въпросът е: ако инжектирането на капитали е факт, защо фирмата Echegaray е на ръба на фалита? Защо? Аз знам отговора. Той е ясен и точен. Поради некомпетентност. Господин Echegaray не притежава толкова нужните на фирмата управнически умения. Ето защо горещо ви препоръчвам да го помолите веднага да си подаде оставката като президент на тази компания. Той ревнува. Страшно ревнува. Толкова по-зле за него. Толкова по-зле, защото вече ще се правя на трудно достъпна. Тези дрехи са ужасни. Как могат тези хора да носят толкова дълно качествени дрехи? Щом не ти харесват дрехите, които сме ти дали, защо ги носиш? Коя си ти? Моля, не се прави на глупачка, няма да се хвана. Какво търсиш тук? Пак същата история ли да ти разкажа? Не, драга моя. Не ми се слуша твоите истории. Не ти вярвам. Нека да ти кажа нещо. И то високо и ясно. Без заобикалки. Ние, могойон. Не сме важни клечки. Ръцете ни са изцапани с масло. Но сме готови да ги подадем на всеки, който се нуждае от помощ. Ако наистина се нуждае. И ако говори истината, но това не се отнася до теб. Амнезията ти е пълна измишльотина. С наглите си лъжи ти постигна това, което не се отдавало на никого. Настрой Ангел и Влади един срещу друг. Двамата най-добри приятели се скараха заради теб. А това не ми харесва. И ти не ми харесваш.
Какво искаш, момиче? Господа, разговорът ни тръгна в погрешна посока. Събрали сме се да потърсим решение на проблемите, пред които е изправена компанията Ечегарай, а не да искаме оставки. Нали? Но прогнозите на господин Ириарте звучат правдоподобно. Да, може би. Но обвиненията му са доста преувеличени, бих казала. Преждевременни. Да, преждевременни. Виждате ли друг изход, госпожо Хорда? Предлагам да обявим нещо като едномесечен мораториум. Нека след месец пак да се съберем и представим нови решения и точни срокове. Ако сте съгласни, да гласуваме. Моля да гласуваме. Чудесно, господа. Нямам какво да добавя. Ще се видим след месец. Заседанието приключи. Добре. Кажи ми какво имаш против мен. Нищо, защото няма какво да делим. Аз дори не те забелязвам. Но май всички мъжкари в тази къща са хлътнали по теб, а ти им се присмиваш. Но аз няма да ти го позволя. Отнасяй се с уважение към тях. Иначе... Какво? Какво иначе? Ще ме набиеш ли? Що ми искаш, хайде, удари, давай, удари ме. Нали така обичаш да решаваш проблемите си? Какво те гложди, Мануела? Това, че Ангел и Владимир се карат заради мен ли? Много добре знаеш, че няма да се сбият. Какъв ти е проблема? Да не би да ревнуваш? Погледни се. Какво криеш? Спокойно. Защото все криеш лицето си, косата си, тялото си. Ти не си грозна. Защо искаш да изглеждаш зле? Та ти си хубава. Но никой мъж няма да ти обърне внимание. Като се държиш така, Мануела, на теб ти е кофти. Много ти е кофти, но аз не съм виновна. Не съм виновна, че си станала на чумерена мъжкарана. Ако ти е мъчно, виж, съжалявам, но аз съм откровен човек. Искам да ти направя добро. Затова послушай ме. Внимавай, момиче. Не си играй с близките ми. Иначе ще си платиш с лихвите. Внимавай! Влади, не знам какво ми стана. Не знам защо се държах така. Наистина, не зная. Не какво ти стана, а какво ти става. Държиш се също като пан де Асукар. Знам, братко. Проблемът е, че си влюбен. Хвътнал си здравата по това момиче. Мислиш ли? Ангел, може ли за минутка? Колкото искаш, скъпа. Искам да кажа красавице. Спокойно, братле. Изчезвам. Не се безпокой. Знаеш какво да правиш? Винаги можеш да разчиташ на брат си. Ясно? Благодаря ти, Влади. Гледахте четвърти епизод от венецуелския сериен филм «Богато момиче», представен от Mustang Entertainment Group и Coral Pictures. Превод – Чавдар Маринов, редактор – Светлана Ахчийска. Филмът е озвучен от програмна къща TV по поръчка на Български текст ЕООД.